Яденето приключи. Сега ме слушайте внимателно. Мисля, че трябва да изберем кралицата на Бъни. Ще избираме Бъни днес ли? Няма да избираме. Кралицата вече е избрана. Аз ще бъда кралицата на Бъни. Еха! И така, днес цялата селска къща трябва да гласува. Те трябва да гласуват за новите популярни момчета. Зуп и Зак не трябва да са най-популярните момчета в нашето училище. Това е грешка. Да, трябва да са или баскетболистите, или талисмана. Защото жабите могат да вземат нашето място. Няма да позволим на жабите да вземат нашето място. Това е моето училище и моята къща. И какво си мислехме, когато пуснахме зомбитата в нашето училище? Момичета, мисля, че е време да започнем да гласуваме. Ще започнем гласуването веднага, защото днес съм в ужасно черно настроение. Значи, момичета,